Може някой етикет да е леко накрил, но остана. Какво трябва да знаеш за нашата PPR система Arctic? Ще поговорим с най-запознатия човек в Devorex. Здравей, Мишо! Какво може да ни разкажеш за система PPR Arctic и къде тя намира приложения? Здравей! Това е системата полипропиленови тръби и фитинги, подходяща за водопроводни инсталации, за топла и студена вода, жилищни сгради, както и за отоплителни системи, включително подово отопление и радиатори. Подходяща е за промишлени и селскостопански приложения, както и за системи с гъстен въздух, вакуум и специализирани инсталации в агресивна среда или високи хигиенни изисквания. Можеш ли да ни кажеш защо клиента трябва да избере PPR Arctic от Devorex? Използваме само висококачествен полипропилен, който гарантира изключителна издържливост при екстремно високи температури до плюс 95 градуса и минусови температури под 0 градуса. Ние категорично не използваме рециклирани или вторични материали, които биха компрометирали устойчивостта и дълготрайността на продукта. Нашата цел е 100% удовлетвореност на клиентите и през годините сме го доказали и го постигаме без компромис с качеството.